В първото ни предаване за този телевизионен сезон ни гостуваха народната певица Гуна Иванова и двете й талантливи внучки. Много хубави момичета, за необятни гости като нея времето никога не е достатъчно, затова следва продължение на невероятната история. В поредицата албумът Венета Георгиева ще разгърне личния архив на певицата. Следва откровен разказ за съкрушителните лични загуби на съпруг и син и за обичта на публиката по цял свят. И не на последно място за спасението в планината и музиката. Вижте какво сподели Гуна Иванова на прага на своята 70-та годишнина. Повече от половин век разделят тази и тази снимка. Тук е една дама, която е запазила достойството си през всички тези години и е трупала забележителна кариера. В душата си пее български народни песни и на 4 континента са слушали гласа й. С Гуна Иванова нейните снимки и спомени ще разгледаме днес. Казвате, че тогава не е било толкова популярно, както сега, всеки насякъде да се щрака и затова първите ви снимчици са много ценни. Сега е болестно състояние. Тогава кой е имал време, ако някакъв документ го изисква, ето както е моя случай, даже за легитимация съм снимана, по всяка вероятност на 12 години. Тук вече съм на 16 години. Първа гимнастичка с 100 кила. Да. Какви са спомените ви от вашето детство? Родени сте в хубав край, в едно прекрасно село, Богородица. Селото е оградено от един циркус от малки възвишения. На всяко възвишение има параклис на определен светия. И в детските ми спомени са точно съборите по тези параклиси. Всяка фамилия си има мястото, постила си чергата, изважда си гозбите, челята си подрежда и така, хора и песни до зори, да се казва. Хубаво е, че вие тази любов и към родния край, и към миналото, и към България я носите в сърцето си, я носите в гласа си и го изразявате. Да, и съм се питала, Господи Боже, защо така? Особено сега, когато аз, лютата патриотка, вече започвам, се прокрадва в мен един песимизъм и опитвам се и на внучките ми да... Да ги заразите с него или да ги... Да ги заразя и да им казвам, търсете място на друго място. Тук не е нашето място вече тук. Просто нямаме бъдеще. На кой ще пее тази народна песен? Море сокол пие, вода на Вардаро. Мислили ли сте, ако сте останала някъде, какъв щеше да е живота ви? Много хора го живеят и мечтаят пък да се завърнат. Сигурно, защото много съм мислила, затова не съм останала. Например, в Канада всички мои приятелки искат да останат, но как ще остана? Едното ми дете беше в казармата, другото ученик. Като се върнахме, с един час ни закъсня самолета от Белград и тук всички ги чакаха тумби хора. Мен ме чакаха 2 разплакани деца. Как няма да мислиш? И... Ето ги двете разплакани деца. Да, татко и това мама. При изписването на Жорето, да. Аз винаги казвам, родена съм за майка, пък нещо се провалих като майка. Но сега, дай Боже Бог да ме възнагради чрез внучките. Не е провал това, че съдбата ви поставя изпитание и едното ви дете рано си е отишло от този свят. Нали знаете, човек като загуби близък човек, винаги първото нещо, което го досъсипва е вината, чувството за вина. То е неволно някакво. Можеше ли да бъде спасен? Всеки смята, че би могъл да направи повече, за да не се случи неща. Преди колко години се случва? Преди 16 години. Това ми е най-милата снимка, защото съм с сестра ми, с
нейните дечица и с моя малкия Жорко. Вие казвате, че живота ви е разделен на две. Когато сте били с съпруга си, сте била носена на ръце, посрещана с бялата Волга. Да, винаги така. ви очаквал, винаги Така е е. тръпнал за момента, в който се прибирате. Да, Волгата беше почистена, нагласено всичко и като слезнем с автобуса, а ние живеехме по това време в Перник. Аз 3 години пътувах от Перник до София да работя и той може да е 3 часа през нощта, той идва и ме чака. Още повече той ми направи певица мен. Беше отишъл, беше ми дал, молба ми беше поддал. На въпросния ден за конкурса ме събуди рано и каза, ставай ти си на конкурс. Казвам, ще ходиш ти да се явяваш, аз няма да се... Не, ставай, като ти казвам. И пак с Волгата, така. И колегите винаги казаха, тази Волга бе, принцеса ли вози? Казвам, просто обичана жена. Обичана жена, за съжаление, вашата идилия, тук сте като кумове. Да. Вашата идилия продължава кратко и вие оставате вдовица само на 38. Само на 38 години, да. И се захванах децата. Как се приема това? От толкова младо момиче. Сега се женят Нито на толкова. се приема, да, сега се женят на толкова. Нито се приема, нито се преживява, но като дойде до главата, просто мобилизираш се и това е. Продължаваш. Продължаваш, да. Мислите ли, че Господ изпраща такива изпитания, каквито човек може да издържи? Мислите ли така за вас, че сте силна? Много пъти ми казват, и даже и в момент на мъка ме прегръщат, ти си силна. Боже Господи, на никому не давай да разбере дали е силен или слаб по начина, по който на мен е отреден. Знам, че ви се е случвало много пъти, когато нещо ви стиска за гърлото, трябва да излезете и да пеете. И сте го правили. Това Да. освобождава ли? Звяра защо реве? Той схвърля нещо от себе си. Не ми се е искало в онзи момент в никакъв случай да се хвана за песента. Не. По-скоро се хванах за планината. Но явно сина ми с приятелите ми са се събрали и са казали, трябва да я спасиме. Защото шока е жестоко нещо. Шока си е лудост и лудият човек тръгва на където го поведеш. И мен са ме водили. На моята приятелка, показвам я, Блага, нейният съпруг идва при мен и казва, ето ти парички, ще направиш... Той милички, просто ми е давал въдичката, за която да се хвана за живота. Ще направиш албум в памет на Жорко. Казвам, това не се прави, как ще направя албум? Това ли е? Държа ги... албума моя, да, това е албума. Държа ги доста време в мен тия пари и той казва, Гунче, какво става? Работиш ли? Казвам, давам ти ги, казвам, че не мога. Не, ще го направиш. Стисна зъби и ви казва, защото те бяхме изпуснали за това. Защото сега благодарение на тези мерки имаме това, което имам на твое лице. Благодаря ви, приятели. Не се карай, стара лемале, кога съм пиян, че се лесно не забравя. Тук друга снимка намирам. Вероятно от момент някакъв Аз също имам важен. и с друг президент снимка. Така се е случило, но мога да му благодаря на президента, защото тогава всички го търсиха да се снимат с него. Той потърси мен, защото е оценил песента, която поднесах тогава. Да не се беше раждала тази песен въобще, Майчини сълзи. Тя е в памет на децата от Лим и на моя син. Да. Това са снимки от турнето в Сирия. 69-та година, защото аз имах само Иво, той беше бебе и аз заминах на турне. Още тогава са оценили достоинствата ми като певица. Много хубаво турне беше. Тогава Сирия беше една процъфтяваща страна. Това е Алепо, да.
една процъфтяваща страна, която аз после дълги години в сънищата се връщах просто на това място. Това в Южна Африка е пак. Тези хора, които ги виждате тук, се събират стотинка по стотинка. Те не копаят диамантите там в никакъв случай. Събират стотинка по стотинка да си построят църква. Толкова мило беше това нещо. Аз от тук занесах българска пръст, така ги трогна. Това ми беше толкова мило посрещане погледнете, на аерогарата в... Къде е това? В Йоханесбург. Да. А пък тук ми беше толкова мило в Лондон. Значи, за да оцени човек България, трябва да излезне извън нея. Тогава става по-българин. Пея пирински песни. Но, когато трябва да запея нещо, душата ми запява родопско. Родопско. И смятам, че това е песента, която представя най-добре България. Да. Връх Пуш е това. Казахте, че сте планинарка. Това колко често значи? Много често. Почти всяка седмица. Или казвам почти винаги, що имам възможност. Изкачила съм даже и връх Митикас съм изкачила. И обичате цветя. Много обичам цветя. Това е колибри и той е миничко, сигурно. По-малко от цветчето? Да, по-малко от цветчето, но пие нектар това е на прозореца на Господа, там, където е сниман филм. Да. Преподавате? Това са ми първите ученички. Ева и Зоя. Ева е в Ева квартет. Тя живееше над нас. Много мило. Един ден след дъждовна една дъга се образува. А то е само на 2 годинки и половина и чувам отгоре един плътен детски глас. Синьо, зелено, червено. Я изпее, еди, какво си? Добре. Първо моята, после твоята. И пак е синьо, зелено, червено. Това е Еви, да. Но после много така емоции ми донесаха тия 2 деца. И въобще всичките деца. Като погледна детенце, като се докосна до детенце, сякаш съм била в църква. Казахте, 70-те години чукат на вратата. И сигурно много наши зрители ще кажат как тази жена, която е преживяла толкова много неща, изглежда така. Добре. Благодаря. Някакъв ген, може би, да знам. Да, би трябвало да съм смачкана, би трябвало да... Пак казвам, благодарение на тия дечица, с които съм работила, благодарение на планината, благодарение на хората, с които си общувам, нали, да се казва, и малко култура е необходимо човек да купи онова, което вижда, като начин на живот, като начин на хранене. Само на 38 години оставате сама. Имали сте кариера, контакти, много почитатели. Как не сте опитали втори път? Не, нали, казвам, аз бях родена за майка. Как ще си оставиш децата и ще хукнеш да си градиш своя живот? В никакъв случай пред вас не стои Дева Мария. Имала съм емоции, но всичко е било премерено и така. Аз съм много моногамен човек. Даже бих казала, че имах една връзка с един семейен човек, който така дълго години продължи. Не се случи толкова. С чувство за вина го казвам. Така като се обърнете назад и виждате ли живота си на кинолента и ако се замислите сега, бихте ли живяли пак подобни неща? В онези години, когато всичко беше така пълно около мене, когато беше цялото семейство, когато има сестра на семейството и всичко, че ако се наложи да се рода втори път, пак бих си живяла живота по този начин. Сега пак го казвам, да, онази част от живота ми бих си живяла по същия начин. Какво ли не бих дала, даже на децата ми харесах една песен на Синьо Манисто. На децата ми казвам, на Ивчето и на Велислава, Синьо Манисто, мило за драго бих дала
пак да се върне каквото е било. Но това е положението. Съм расла